Сега при няками, аз съм свинята, мията ми такива работи. Тя е направила бизона, носорога, хипотама. Аз съм Лили дебеланата, преди викаха ми сладораната. Имам косми на краката ми, реши ми устата. Живея в квартал скромен, щот газа ми е огромен. Имам 2 декара земя, щот съм пълна свиня. Толкова съм дебела, че не мога да се наведа, да си сбърша краката и ми е страх, че ще ме видят доста космата. Вече съм газар, пуша електронна цигара. С тези, които не ми харесат, правя си гаргара. Където ме барнеш, цеца ще хванеш от тук там, целия ще изям. И така вече свършва песента, вашите верчета за Лили дебеланата, защото тя е летящата свиня и мириш на повърня. Дадаха ми пряко единицата, що съм единствена и на почта изявам пицата. Правиш ми на мен скицата, не можеш да му побереш на листа. Единия ми крак колко на 3 културиста, преди газа ми беше писта, а сега никой не ми иска. Скъпо, отделих 1 минутка за теб и космясалата ти путка. Даже аз не мога да те нарека гугутка. Заседнахме или хипотама. Бягай, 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 да не те бягай, бе!